Разкошни, фантастични, това никога децата няма да го забравят. Изживяването, емоциите, тая радост в лицата и това е, че знанията ще ни станат крайни за живота и на прабългарите. Мисля, че от това по-хубаво няма. Не само теория, но и практика е необходима и унагледяване на учебния материал. Просто е превъзходно. Първи път по телевизията видях Бага тур и много ми хареса. Затова и с колежките, като говорихме, решихме да доведем децата тук. Защото е добре децата да се възпитават в патриотичен дух и така с различни дейности, както вие предлагате, работа по групи, да изучават нашата история. Така се помнят нещата по-добре. Второкласници! Много сме щастливи, че сме тук при вас. Какви са ви впечатленията? Прекрасни. Емоцията наистина е много голяма, положителна емоция, определено. Вас харесва ли ви? Да, много.